Това ден продължава, уважаеми зрители, и започваме отново да нищим новите политически сюжети. Един от тях от старта на 50-я парламент е това, че лидерът на Величие Николай Марков закъсня за първото заседание на 50-то народно събрание и не успя да положи клетва като депутат. По тази причина напусна и пленарната зала. Точните му думи бяха: излязох, защото не съм положил клетва, сега ще видя какво ще направя. Затварям цитата и включвам сега доцент Наталия Киселова, която много скоро ни гостува. Обаче сега имаме нужда отново от вас, доцент Киселова, защото наистина изненадващи са някои политически сюжети. Здравейте отново и ми кажете какви са вариантите тук за господин Марков по Конституция. Изобщо това нещо случвало ли се преди в български парламент? Да закъснее народен представител, избран, но да не положи клетва. Имало е случаи, в които народни представители са били избрани, но не са успели да стигнат за първото заседание по различни причини, болест или външно-политическа командировка, така че това не е проблем, но той няма да може да участва в избора на председател, защото вече след като останалите му колеги са положили клетва, ще трябва да спрат часовника, докато изберат председател и заместник председатели. Едва след това вече той ще може да положи клетва пред пленарна зала. Не е достатъчно само да подпише клетвения лист. И ако погледнем как изглежда процедурата по отношение на други народни представители, които са обявени за избрани, те полагат клетва устно пред пред депутатите в пленарна зала. Така че той ще чака да се конституира окончателно събранието, за да може да положи клетва. Тоест, и ще се научи да не закъснява. Това те първо ще видим дали ще се случи. А разбира се, всеки може да има, между другото, извинителна причина. Нямам представа каква е причината и повода за закъснение на господин Марков. Казвам го в чисто човешки план, не политически, защото не знам каква е причината, разбира се, чисто журналистически. Иначе не бих се поколебала наистина да разкритикувам когото и да било като политик. Народен представител избран пък да закъснее, не е добре. Но нямаме представа от причината. Доцент Киселова, означава ли обаче това, че ако днес в първото заседание нямаме избран председател на Народното събрание, нещо, което наблюдавахме като няколко дневна сага в 48-я парламент, когато доайен беше Вежди Рашидов и той стартира първото заседание, Николай Марков ще положи клетва, когато се конституира финално Народното събрание със своя председател. Тоест, колкото дни отнеме работа и сага политическа, толкова време той няма да участва в заседанията на този парламент. Да, поред мен то не е заседание. То е едно заседание, което може да продължи дни наред. Ще спрат часовника, ако не могат да се справят в рамките на днешния календарен ден. Да, спомням си, че така се шегувахме през 48-то народно събрание, че всъщност едно заседание продължава дни наред. Добре, затварям... Ами 7 дни беше. Толкова ли беше? Не си спомням точно колко, но май да, нещо подобно. Доста. Добре, затварям този сюжет с лидера на Величие и отиваме към сагата за председател на парламента. Сега, Конституцията ни казва, но вие ми потвърдете и дайте детайлите, че ако председателя не бъде избран, няма как изобщо да предвижим процеса до завъртане на мандатите и връчването на първия. Нали така? Точно така. На първото заседание народните представители под ръководство на най-възрастния полагат клетва. Това са го направили 239. Избират председател и заместник-председатели. Така че необходимо е да пристъпят към втората стъпка, избор на председател. Тук срок... И след това заместник-председатели. Срок... И тогава вече ще считаме, че е конституирано 50-то народно събрание. Срок нямаме тук, може би да който успокоим... да нарушаваме. Нали така? Да успокоим гражданите, че с полагането на клетва беше прекратен мандата на 49-то народно събрание. Не е необходим някакъв друг документ, указ или волеизявление от някого. Автоматично това... промените в Конституцията не е необходим. Добре, и последно да уточним сроковете. Срок няма между избора на председател и връчване на първи мандат, нали така? Срок няма, но връчването на първия проучвателен мандат може да бъде реализирано едва след като бъдат проведени консултации с парламентарните групи. Така че след като изберат председател и заместник-председатели, регистрират се парламентарните групи,
тогава президента вече може да ги покани на консултации. Благодаря ви, доцент Киселова, за експресното включване, буквално извън сценария. Сме просто заради това, че излизат едни такива политически сюжети и се опитваме максимално да информираме нашите зрители на живо в ефира ни. Благодаря ви още веднъж. Надявам се да сме дали отговор на въпроса какво ще направи от тук нататък господин Николай Марков, лидер на Величие.